Здравейте, аз съм Шарок Хекси, както виждате днес играме GTA 5 синглплеер. И днес ще ви покажа нещо много готино, именно едно текстър модче, което ще промени Лос Сантос напълно. Говоря за неговата централна част, именно ето там, до Мейс Бенка, до EA, сградата FIB и така. Та да започваме, ще сложа линк в описанието към самия мод, само да си включа непобедимост и такива други глупости. Ето така, включваме map editora, даваме на load map, отиваме тук и ето я самата текстура at war, а именно когато Лос Сантос е във война. Само да зареди, понеже съм включил това какво беше ултра версията на мода. Май да. Или нещо подобно, просто най-добрата графика. Зарежда малко по-бавно, ето че зареди. Така. За момента не знам дали виждате някакви промени, но ей сега ще ги видите. Така. Да вземем някаква рандом кола. Няма значение кола. Коя? Да. Оф, аз пак какво взех, браво! Направо оф Оазия! Браво, оф мала играта лагва лекичко. Чакайте бе, това дори не е кола, браво на мен. Така. Ще вземем тази таратайка. Аре бе, бро. Добре, отворихме. Подтегляме. Да спем това радио, защото дразни. Къде му е оф бе? Ето го. Така, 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 вървим си, вървим си и за сега нищо особено. Но тук леко играта и пада FPS-а. И може да видите тези дървета по сградите. Сега ще видите и още доста други неща, които все още не са заредили между другото. Ето го! The holy shit thing! Просто вижте какво става! Тук е затворено, защото реално е във война уж тая част. Мале, наборох се на шифовете, на шифовете, браво на мен. Нещо не мога да говоря днес. Така. Да взема малко оръжия. И така, сега може да разгледаме просто. Тук имаме изоставени кули. Реално се едно сме във война. Не знам защо обаче не мога да ги чупя тия неща. Имаме такива кули, които са за битка. Леле, мале, тая кола бъгна обаче. I don't wanna die, добре, ама ще умреш. Има някакъв дим, който си няма идея какъв е, но само знам, че Мейс Бенка е целия в дървета, защото са понитнали някакви храсти по него. Така. Имаме дървета, които реално са храсти, защото ми се вижда началото. Дори простина тук е затворена отново, така да влизаме по-навътре в тази джунгла и да видим какво може да намерим. Така, поле мали, изгубих се. Странно е, че някои коли се преминават, но те са бъгнали, защото са били тук от самото начало. Виждате, имаме някакви базички. Тук имаме горящи простоти, някакви огньове. Имаме танкове, вие не трябва да сте живи. Ето е самата база, виждали сте ги тези по дедмачове от тези глупости. Това кафе... А, добре, не работи. Това не знам дали трябва да бъде от самия мод. Я да видим. Да, от мода е. Обърнат. Рейс! Този пушик е мега як! Вижте просто слънцето колко яко блести. Идва и полиция. Тя дори не ме вижда. Може би отдолу. Тук има нова такава кола. Я да видим. Друго по-специфично няма за сега. Така, така, така. О, тази сграда са направили много яко. Абсолютно цялата е зелена. Все едно е изоставена. Тук полицията ме вижда. И ме напада. Втората световна война започва. Също това ще бъде третата. Реално. Тия се опитват да преминат оттам. Аз се кача тук нагоре да видим какво може да намерим. Както виждате, сградата е някаква... Не, също тя се май обикновено черна. Може да видите самата гледка. Просто това е невероятно. Аз си мислих, че... Леле, то ме сгази. Мислих си, че абсолютно целият Лос Сантос ще бъде такъв, но... Ако беше целия, играта реално щеше да ми крашне, защото... Едва ли щеше да издържи, мале паднах. Целият съм в кръв. Браво.
О, тук не мога да мина. Тъй. Ето и останалите сгради. Това мисля, че е EAA. Или FIB, не знам. Тук имаме много, много рейсчета. Нататък, като гледам... Не са довършили. Я да видим дали има нещо долу. Ще минем и под моста да видите как се изглежда реално оттам. Има време, така че... Тук има някакъв разбит самолет. Което е готино. Е така, насред нищото. Какъв е този звук? Вау! Тази сграда е направена брутална. Та дето в строеж. Вижте. Реално все едно не е довършен, някакъв изоставен. А това с самолета просто е мега яко. Даже и двигателят му се вижда отзад. Тия дървета не знам дали трябва да изглеждат наистина така или просто са бъгнали. Но горе-долу се е получило. Леко се изкъпах тук. Така, да слезем и отдолу. Хоп, хоп, хоп. Сега обаче... Тук е война, бе, пичове, тук е война, нямате право да следите тук. Има ли по-долу от това? Би трябвало да има, няма да видим. Така, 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 така. То нищо не виждам. Реално няма, но има... Вау! Аз ходя върху нищото, което е яко. Това са някакви кръвави отпечатъци. Кога ще падна? А, ето тук падам. Така да видим какво се случва в метрото. Дали има нещо променено по него. Освен тези дървета, които така леко стърчат от време на време. Знаете ли какво? Най-добре е да направим ето така. Чекай сега. Хоп. И реално мога да си движа под картата. Ето ги и самите дървета. Може да видите и целият Лос Сантос. Е така, от високо. Е, реално виждате, че наистина е един огромен хаос и навсякъде е разруха. Така, това коя сграда е била? Тази сграда няма даже име. Да. Объркал съм я, браво. Друго какво, друго какво? Така като гледам, нямам нищо повече, но... Не мисля, че има нужда, защото... Аз поне предполагам, че играта щеше да започне да лагва, ако имаше още неща. Неща. Просто супер оплитам с езика на Макс. Та хора, това ще бъде всичко от този мод. Надявам се да ви е харесало. Ако искате да разгледам още такива текстури на целия Лос Сантос или на някакви определени, да речем, може да направя ревю на някакви коли и други глупости. Харесайте този клип, оставете в един коментар и се абонирайте за моя канал, за да мислите всеки ден. Освен това не забравяйте, че почти всеки ден стримам на живо в Twitch. И който иска може да идва да ме гледа, линк към него има в описанието. Освен това и към останалите ми социални мрежи може да намерите линкове в описанието. Благодаря, че с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!